Здравейте и добре дошли отново в канала Ride BG. В днешния епизод ще поговорим относно плюсове и минуси за купуване на точно този модел, като нов или втора употреба. Ще поговорим относно aftermarket частите, какво аз поръчах за него, монтаж и колко би ни струвало това. Както споменах в предния епизод, цената на този мотоциклет е 5990 евро. Като допълнително след закупуването му от официалния представител ми обявиха, че е необходимо да се заплати една сума относно за доставката му. Другото, което е, след като пристигне, е необходимо да се регистрира в КАТ и съответно да се заплати гражданска отговорност за движение по пътищата. Като гаранция семейен мотоциклет има 2 години гаранция фабрично, като за този модел има удължена 2+3, като тази допълнителна 3 годишна гаранция е относно основните агрегати като двигател и скоростна кутия, но за да бъде удължена и изпълнена е необходимо да се обслужва самия мотоциклет в представителствата на CF Moto на строго определени интервали. След като ви запознах с условията и цената за закупуване на чисто нов такъв, изниква въпросът дали ни е по-добре да се закупи като втора употреба мотор. Лично аз този мотоциклет съм го закупил като втора употреба, което е доста силно казано втора употреба. Самият мотор е на 3500 км от закупуване, като цената, на която го закупих, е доста, мога да кажа, под пазарната. Защо казвам, че самият мотоциклет е под пазарната стойност, на която съм го взел, е поради факта, че има доста автормаркет неща, които са правени по него. А именно, като започнем от най-малките, мрежа на седалката, има добавени протектори на резервоар, опушена по-висока слюда, като по-съществени промени по самия мотор е следното. Предният пеньон е подменен с такъв, който е на 15 зъба, има добавен рейсингов филтър. Също така, по-запознати с модела, който се интересува, е запознат, че пружините на съединителя са доста по-меки и са подменени с такива, които са по-твърди. Има направена изцяло изпускателна система от край до край. Също така има направен и ремап на софтуера. Относно това дали е по-добре да го закупите чисто нов или да бъде втора употреба с такъв тунинг, според мен по-добрият вариант е втора употреба. Поради простата причина, че всички тези пари, които са хвърлени по него, няма да е нужно вие да ги давате, защото със сигурност не е малка сумата относно целият тунинг. А след малко ще поговорим какво допълнително аз съм взел за този мотоциклет, за да може да го подготвим още по-добре. Като заговорихме за аксесуари, в днешния епизод ще монтираме тези горен и долен крашбар, съответно по-здрава кора, поддвигател, предпазна решетка, стойка за навигация, козирка за оригиналния километраж и ето тази навигация, която успях да спечеля от CHT, от Чавдар, за което искам отново да му благодаря.
the next day. Като за по-любопитните от вас мога да дам и примерни цени относно аксесуарите. Самата тава, която е под двигателя, е на цена от 73 евро, като горен-долен краш бар съответно идват в комплект на цена от 115 евро. Решетката, която е предпазната, е на 29 евро. Съответно всичко това, което ви спомена, е поръчано от AliExpress, поради простата причина, че цените в българските сайтове са доста по-скъпи. Съответно самата стойка и козирката за километражът, които добавяхме днес, са поръчани отново от китайците, като тяхната стойност обща е 10 евро. И след като обобщихме, изгубихме абсолютно всичко по нашата машина, време е да направим едно бързо кръгче с него. И като за края на нашия епизод, както виждате, започна да вали. Точно приключихме разходката. Надявам се, съм бил полезен относно aftermarket части, които монтирахме информацията за тях. В следващия епизод със сигурност ще има поне още един такъв клип. Надявам се ви е харесал. Натиснете палец нагоре, оставете коментар и ще се видим в следващия епизод. Без аварийни километри и напред към нови приключения.